На фокус след новините продължава за ултиматуми, нотариуси, за управление и под чии правила ще бъде за ротацията. На фокус е бившия министър от трето правителство на Борисов и бивш шеф на митниците Емил Димитров. Здравейте! Здравейте, благодаря за поканата. Благодаря ви, че откликнахте. Да започнем от там. Като министър в правителство на Борисов, колко добре го познавате като лидер? Означава като министър, че аз го познавам от 83-та-4-та-5-та година. Когато обучаваше вас... каратистите в школата в Симеонова факултета, който е на Константин Величков, ползвахме общи салони. Не сме били близки, но 2001-2002 той беше главен секретар, аз бях директор на митниците. Значи отговорът е добре го познавате. Добре го познавам. Добре. Много добре. Според вас, искрен ли е, когато казва публично, че Кирил Петков го е натиграл и употребил? Това са думите, които използвам. Той може да си го позволи да каже. Тук сбърках, на следващия път няма да се получи. Лошото е, че те преди 9 месеца ни убедиха, че не трябва да има коалиция. Като няма 121 гласа... Те, кои имате преди? ГЕРБ. Казаха, правиме тази крачка. Първи сме, но даваме на вторите. Как се каза, Борисов даде цялата партия Зестра, за да може да има един вице. Защото така стана. Те отстъпиха първото си място на втория да управлява. Въпреки всичко това, което се чу, дадоха за цялата... това, че всъщност има повече министри, просто не става ясно не, съвсем. Не. Те, дето има повече, ама ние не сме против, не сме му врагове. Не. Това, но това кой ги защитаваше, когато имаха проблеми, или чеше кой ги е подкрепил? Не, той не искаше смяна заради самата смяна. И не искаше смяна, защото той е поступил един път правилно. Но там идеята беше така. При 9 месеца ние знаехме, че трябва да има коалиция. Аз, примерно, си мислех, че трябва да направят с БСП. Те прецениха, че не са прогнозируем партньор. По-добре да го направят с ПП. Така ли иначе ни убедиха, че това е в името на майка България, международното положение трябва да се случи. И най-вече президента да няма той власт, да няма служебен кабинет. Но направиха го и Борисов тогава даде цялата партия Зестра, всичките гласове, за да има едно вице. И идеята беше, че след 9 месеца ще е точно обратно. Тая теза обаче не издържа много. Защото казвате, че... И той има само един министър. Официално да, но по това, което видяхме, кого защитават, по това как другите партии реагираха в тая сглобка, се вижда, че не е баш така да имат само... Ама добре, нека сега тогава ПП-тата, защото тя сделката е такава. Те 9 месеца един вице, сега ПП-та да имат един официален вице. Тук стигаме до това. А Борисов да нареди всички останали. Няма да стане. Тук стигаме до това. Отношенията с продължаваме промяната са ледена епоха, казва Борисов. Според вас ще бъдат ли разтопени тези ледове? Мразата, обичам те, в името на майка България. Сега не е момента, народа го иска. Но тук от уравнението изпада ДПС. Всичко това нямаше да се случи, ако нямаше гласовете на ДПС. Как ще те го кръщавите? Сглобка, коалиция, не било коалиция, било... Без ДПС щеха ли да се случат всичките тези неща? А те са в момента изведнъж решиха, че пак ще си правят някакви техни игри, ако не са ги договорили с ДПС. Продължаваме промяната или ИГЕРБ? ИГЕРБ. Те каквото и да се договорят сега, като дойде време да се гласува в зала без гласовете на ГЕРБ, какво правиме? Защото вижте, в Конституцията... Без гласовете на ДПС. На ДПС. В Конституцията няма, освен Министерски съвет, министерства. Не пише колко министерства. Може да са 2, може да са 22, може да са 52. И пише така, че министър-председателя внася за одобрение и за гласуване в парламента структурата и състава. Т.е. казва, ще направя 20 министерства и министрите ще бъдат тези и тези. Гласува се. Добре. Ще бъдат 18. Така че сега, като се внесе това нещо, както и да го договорят, ако не е съгласувано с ДПС, няма да се случи. Но тогава вчера им каза, нали, не е време за избори, подкрепете ги, каквото и да направят. Според вас, на ГЕРБ, кои са им по-мили в момента? ДПС или коалицията с Продължаваме промяната Демократична България? ДПС са прогнозируем партньор, който като даде дума, се изпълнява думата. Но те малко са срамежливи да кажат, че биха се съгласили да работят с тях. Ами Бойко винаги е бягал от ДПС, а не виждам защо. Но винаги е бягал. Ще потъна, ако се хвана с тях, те кого ли не е така, в миналото разни препратки. А сега? Но ние живеем в коренно различна ситуация. Ама не може да се връщаш постоянно в миналото. И сега имат гласовете, първо ще нарастват. Тоест този меморандум... Меморандум. Вие сте чисто нова водеща. Слагам ви тук и работите 9 месеца. Така ли ме виждате? Министър... Не, за министрите имах предвид. Чисто нов кабинет от министри, нямат никакъв опит. Без меморандум си работиха 9 месеца, нищо не ги притесняваше. Сега за новите 9 месеца, дай да разпишеме, много не е важно. До сега не ви ли беше важно? Целият проблем е, че ще дойдат пари от Европа, пък те, които се борли да ги докарат, може да се окаже, че други ще ги харчат и усвояват.
И вече става страх. Хайде да си останем пак, хайде да. Тогава какви да са полезните, полезния ход в момента? За да не се... Той им каза 50 на 52. Смятате ли, че това ще се случи? Тоест да вземе и 50% от министерствата, така ли? А какво да вземе? Те му се полага всичките 100%, а на ПП се полага едно вице. Това ни убеждаваха преди 9 месеца, че е договорката. И наистина е така, че Денков ще остане министър на образованието и вице-премьер. Имаше договорка за смяна на министър-председателите. Това беше. За кабинета не е имало договорка. Точно за това ви казвам. Това казвам, че значи, договорката беше ГЕРБ от първа сила дава на втората да управлява срещу едно вице и подкрепа за кабинет. Тоест, какво мислите, че ще стане сега, след? Ще се прегърнат. Няма да смеят да отидат на избори. Кой няма да смее? Имате предвид, че един път стомна за вода, втори път стомна за вода, ами ако резултатът от изборите не е то, което очакваш. За кого сметка, обаче? ГЕРБ си вземе техните гласове. Очудващо, каквото и да правят, те не губят гласове. Аз съм изненадан, но не губят. 1-2% не се брои. ДПС ще нарастат малко и оттам нататък е трета страна. ДПС ще нараснат? Нарастват си. Те си се защитават помежду си. Те имат много хубава стратегия. Ако ние сами не се защитаваме, не си помагаме, не се борим за правата си, другите няма да ни погледнат. Новият така, че лидер как да ще повлияе в тая история? С привличането на гласове? Организационно. Как? Те си ги имат гласовете, номера да ги мотивират да гласуват. Или да дадат от чужбина да гласуват, или в чужбина по посолството да гласуват. Те електората си електорат. Според вас, министрите ще бъдат ли сменени? Така както някои ще бъдат сменени, други ще бъдат пазарени. Аз гледам от този ден как всеки почва разни инициативи. Започва оценка на работата им. Да, те от вчера започнаха, нали? Аз тъмън съм на половината на нещата, какви чудеса имам да свърша. Айде, оставете ме да видите какви хубави неща съм измислил. Те почнаха автореклама. Някой скоро беше казал, нали, че 6 месеца безгрижно детство и 3 месеца бой за следващия мандат. Това било мандата в момента, което правиха министрите. Наистина, ние изключение на един Шенген, какво друго постигнахме? И то 3% Шенген. Въздуха, всичко друго, ще го чакаме. Какво постигнаха за тези месеци? Тоест, вие смятате, как ще изглежда правителството след ротацията? Имате ли... Зависи от Борисов. Само от него. И от Певски. И от Певски. Защото ако... ние двамата, каквото и да се разберем, ако трети не ни подкрепи да съберем кворум в залата, има ли значение? Промяната, Демократична България зависи. Значи Продължаваме промяната, искат всичко и всичко. Те не искаме от всичко по-малко, а искаме всичко. Но казвате, че правителството зависи от ГЕРБ и от ДПС. Да, защото ако... иначе тогава няма да имаме ново правителството. Тогава същото става, само разменяме двамата вици. Те Продължаваме промяната, искат всичко от всички и са забравили какво са обещали преди 9 месеца. Всичко е забравено и са забравили, че не са имали време. 9 месеца кой им пречеше да подпишат меморандум или да изготвят такъв съвместно? Не, никой. Но сега изведнъж сме запленени от страшни идеи. Ви работихте 9 месеца без меморандум, сега обаче той, нали, на живот и смърт. Кажете ми, вие бяхте шеф на митниците. През изминалата седмица се обявихте против идеята за сливане и на тяхното сливането им с НАП. Казах, че не оправдава риск в този момент. Не оправдава риск, защото първо, когато нещо работи, не се пипа. Като не ти харесва ръководството, ти го подмени. Овладей ръководството, служи други. Дай възможност други да се справят. Но изнъж да сливаш е така механично, първо те ще си бъдат на същите места, които са си. Всичките проблеми, които седат, те продължават да спят, независимо, че ще носят едно наименование отгоре, примерно. И най-накрая не се прави в момента. Защо? Според Асен Василев това ще бъде по-ефективно и ще доведе до по-лесно и ефективно събиране на приходи. Същите хора на същите места, само са сменени карти, ще бъдат по-ефективни. То нищо няма да се промени в работата. Кой където е там ще си работи, който в която сграда е там, е, който има компютърен проблем и връзки и системи не си говорят, те ще продължават да не си говорят. Само сливане? Като смениш служебната карта, нищо няма да означава. Става твърде мега голяма, структурата много трудно се управлява. Но нека да кажа, аз по принцип реформи всеки може да прави, налагало се и аз на времето да правя. Казва се така, реформа се прави първите 6 месеца след като си взел властта. Хората са ти гласували, дали са ти доверието, ти си казал какво 6? Ще правиш. Защото след това само удържаш властта да не падне. Мандата вече много рядко изкарва 4 години. И то даже по-лошото в митницата е, че ти трябва да направиш първите 3 месеца.
Но да кажем, че тук след това, ако видиш, че нещо ти е сбъркано, кажеш, почваме втората, пак е почти от начало. На 6-я месец трябва да се приключи. Но не сме имали такава ситуация, каквато имаме в момента. Тоест, може би тези неща, които би трябвало да се случат първите 6 месеца, се случват по-трудно заради положението, в което ако, е тази сглобка. Ако не си питал, то трябва да се промени цялото законодателство. Ако не си говорила в парламента, ако не ти минат законите, ти ще си в. Не можеш да спреш по средата на скока. Засилил си се да скочиш, викаш, о, нещо, скока ми е слаб, няма да стигна, чакай се върна с засила пак днес. Скочил си. Почнеш ли го, проблемите възникват. Защото виждам, че не една и две държави са направили подобни стъпки. Дания, Естония, Словения, Полша, Португалия. Там този модел работи. Понеже защо при нас да не работи? Бях в парламента два мандата, бях председател на парламентарна комисия. Ще ви обясня, нали, че как се прави в такива случаи. Примерно, ще ви дам пример с МВР съвсем набързо. Ние ще направим така, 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 така. Води се един голям дебат и накрая се стига. Абе, ние не сме против. Реформа, да, но не сега. Реформа, да, но не така. И било какво било, пак по старото. Сега ви посочите 5 държави. Някъде си позволих да разкажа един хубав случай, който по време на лекции в юридически факултет са ни давали, нали? И то беше на принципа, че един го съдат и седят и викат, трима свидетели са видели, през балкона сте влезли вътре и сте извършили, нали, кражбата. Признайте си, той като трима са ме видяли, ще видят 33 или 303, които не са ме видяли. Вие ми посочите 5 държави, ако аз ви посоча 50, в които не е така, ще си броиме бройките ли? Въпросът е, че там работи, защото тогава. Не е толкова сигурно, че работи. Добре, в 50 и в 120 други държави не работи по този начин. Дайте ми пример. В Америка те са към гранична полиция, митнически и граничен контрол са заедно. Значи нас трябва да отидат към вътрешно министерство, заедно с гранична полиция. Ето, големия брат в Америка е успял по този начин. Ние него ли ще гледаме? В Русия е по коренно различен начин, както в България, между другото в Русия. Така че това, че в три държави нещо става, не означава, че автоматично ще стане тук. Добре, кажете ми също така. Това са думички, сладки думички да опаковаш това, което искаш, да мога да го продадеш на хората. Единия от мотивите също за това сливане е и очакването да влезем в Шенген в началото на следващата година. На това как отговаряте? Така, в момента искам да ви кажа, че по северната граница с Румъния, която граница, в момента само наркотрафика стои там. Ние нямаме други митничари. Наркотрафик, и то трябва да им бъдем благодарни, че седат и продължават да работят и не отсрамват пред цял свят. Но наркотрафик е само разход. Кучета, коли, камиони, обучение, така нататък. Това са разходи. Няма никакви приходи от наркотрафика в държавния бюджет. Какво данъчните казвате? Никога не са се занимавали. Ми ние в момента имаме държава Турция, трета страна. Трябва да си имаме. Сърбия. Не се знае кога ще влезе. Трябва да имаме. Македония. Не се знае кога ще влезе. Цялото море не се знае. Една румънска и една гръцка граница. И то трябва да имаме там мобилно разположени митници, защото непрекъснато имаме проблем. Както с бежанците, както с контрабандата, то нищо не се променя по отношение на Шенген. Вътрешните митници, и ние ще се отворим към третите страни, те също трябва да работят. Това е просто начин да кажеш. Абе, ние заради Шенген го правим. Още нещо. Нищо не променя Шенген. Споменахте, че два пъти сте бил председател на комисии. Как ви се струва, и видях, че се изказвате по темата с Мартин Божанов, нотариуса. Не очаквах, че ще ме питат ваши колеги, но попитаха ме, изказах се. Не очаквахте или очаквахте? Не очаквах. Не очаквах. Отидох за митниците, ме питаха за това. Тая комисия ще установи ли нещо, защото се вижда, че е ограничена в момента. Сега, когато бях директор на митниците, че сте били два пъти. Бях директор на митниците и казах така, много се притеснявам от скрития организационен живот. Някой казал от мое име, друг от трети блофирал налево надесно, т.е. посредници всякакви се явяват и винаги е имало. Искам да ви кажа, нищо не се случва, щом не знам. Мода е най-доброто нещо. Щом сте го правили зад гърба ми, скрит организационен живот, няма как да се случи. Какво казвате с това? Най-хубаво е, когато на един посредник, защото посредник е човек, който познава хора, изкарва лесни пари, живее добре, има своето скрито място в обществото и всички го уважат. Но най-добре е, когато на посредника не му се случат нещата. Защо? И яде бой от двете страни, връща парите и приключва с тази професия. В конкретния случай нашия посредник, така наречения нотариус, не са му се случили нещата, не само, че са го накарали да върне парите, и са го отстранили. Може като нежелан свидетел. Може би е бил на път да му се случат, но някой не е искал. Нежелан свидетел, собствените са го отстранили. Вие чували ли сте за него е много преди добре. Това? Не. Никога. Винаги е много добре, когато на посредниците не им се случат много нещата. Много бързо ми отговорихте. Не сте попадали. Познавам много буклуци. Познавам много хора, които не искам да ги познавам, но ето, бизнес, детската градина, бил си в това, идва от името на даден съюз, дадена асоциация. Тоест, познавам много качествени хора, за съжаление познавам и много, които не бих искал, но живота е такъв. Смятате ли, че новия главен, на финала на разговора, че новия главен прокурор ще бъде политическо назначение, въпреки промените в Конституцията? Аз в момента това, което виждате, в
момента сме свидетели на битки на две възможни лобита, които се опитват освен помежду си да отстранят всички потенциални кандидати. При всички случаи трябва да е одобрен от политическите сили или поне да е равно отстоящ от тях, що годе независим. Емил Димитров с позиция на и анализ на това, което се случва в държавата в момента. Благодаря ви. И аз благодаря. Вие останете с Нова.